Господин Янов, доста контузени имате в отбора. Какво е положението и към днешна дата? Към днешна дата не тренира само, значи сутринта на тренировката не тренира само Любо Божинов в основната група, така направи една тренировка той индивидуално. Ходене, получи една неприятна травма с отбора на Амкар. Нали, при едно подхлъзване е разтегнала доктора. Взети са необходимите мерки и се надявам, нали, сега живот и здраве да могат да се оправят за първия матч. Максимално така да бъдем добре подготвени, в смисъл такъв да разполагаме с абсолютно всички футболисти. Аз и с тях съм говорил, това беше много важно и през първия полусезон. Абсолютно всички да се готвят на ниво и всеки в определен матч да бъде готов, когато му гласуваме доверие или когато преценим, че той е нужен на отбора, да свърши работа и да бъде конкуренцията да ги дига и да им повишава нивото, защото не е въпроса да играе някой, защото няма друг, а да е важно да играе, защото е по-добър от другия и това е радващо при нас, че първия сезон специално така успяхме. Някои започнаха колебливо, някои започнаха добре, после имаха спадове, така че много е важно за един тренерски щаб да може да разполага с абсолютно всичките си футболисти, да бъдат добре подготвени, да водят нормален тренировъчен процес и всичко да бъде нормално. Да бъдем максимално затруднени при избора на първо на титулярни 11 и оттам нататък хората, които ще попадат в групата. Наблюдението върху предстоящия съперник, там също имаше промени, нов треньор, нови футболисти. Така, имаме наблюдение, имаме разузнаване. Мога да със сигурност да кажа, че отбора на Видин имаше доста по-силен от това, което беше през първия полусезон. Събраха някои опитни футболисти, има доста млади перспективни футболисти, предостъпиха им Литекс там няколко момчета, има момчета, които са минали през школата. Треньора им е така, доказано им в футбола. Така, резултатите, които показвате в контролите, не са случайни, представят се на изключително високо ниво, така че не очаква един, мога да кажа смело, доста труден матч, който ние трябва да първо така мога да твърдя, че момчетата са наясно и трябва да приемем на 100%. Знаете, че при първи матч е малко по-трудно, малко по-сложно, но нищо не мога да ме оправда, освен трябва на всяка цена да спечелим. Не на всяка цена, но задължително да спечелим победата в този матч. Кои са основните претенденти според вас на Нефтохимик за влизане в елита? Според мен това са първо отбора на Светкавица, който така направи добра селекция. При тях нещата мога да кажа най-смело, че са изключително добри от към финансово положение, от към така футболисти, с които разполагат, треньор, който разполагат, условията им за подготовка са добри. Това мисля, че ще е един отбор, който ще е претендента основния. Оттам нататък, нали, Спартак Плевен, който въпреки трудностите успя да си проведе подготовката. Отбора на Банско така е малко скрит фаворит, много не приказват, но те са така един, знам със сигурност, че ще се опитат да атакуват тази група. С оглед програмата, другия скрит претендент е отбора на Любимец, там има други идеи за този отбор, с които ние сме наясно. Те ще направят всичко възможно да атакуват. Отбора на Спартак Варна, един отбор с традиции, което име никога не трябва да бъде подценявано. И мисля, че отбора на Раковски, който е така доста добре балансиран, с доста добри футболисти, но при тях нещата постоят по друг начин. Мисля, че там смисъл такъв, че те са сателит на Ботев и нямат възможност да атакуват, но ще бъдат един от основните отбори, които ще представят добре през втория полусезон.